Здравейте! Днес ще решим една задача от тема умножение на многочлен с многочлен за 7 клас. Какво правим в тази задача? Тук имаме два многочлена. Единият е х плюс 2, другия х плюс 3. В този случай трябва да умножаваме всеки член от първия с всеки член от втория многочлен. Започваме да извършваме умножението х по х плюс х по 3, след което затваряме скобата плюс 2 по х плюс 2 по 3 и това е равно. Какво направих? Умножих първо х с първа позиция, после х с втора позиция. По този начин 2 по х и 2 по 3. Сега започваме да упростяваме израза. х по х е х на втора, плюс х по 3 е 3х, плюс 2 по х става 2х, плюс 2 по 3 става 6. Какво следва? След като сме извършили умножението и сме опростили израза, трябва да съберем подобните едночлени, да ги подредим по еднаквост. Премахвам си скобите и започвам да събирам всички еднакви едночлени, което ще рече, те имат еднаква стойност или еднаква степен. Разглеждаме си задачката и какво виждаме? Тук имаме х на втора, плюс 3х плюс 2х става 5х, плюс 6. По този начин задачата е решена. Резултатът е многочлен нормален вид. Ако искате още задачи за 7 клас или за някой друг клас, абонирайте се за моя канал. До скоро!